Здравейте! Днес реших да си направим една тема, която може би не за всички ще бъде интересна, но смятам, че пък все пак има какво да се чуе от нея и това е какво ще ви каже, т.е. едно послание за това какво би ви казало вашето бъдещо аз. Тоест, ако предположим, че вашето бъдещо аз е някъде напред във времето, какво би ви казало, за да ви успокои, или това, което трябва да знаете, или това, което ви очаква. Хайде да видим. Дали ще си усетите просто това послание като ваши? Какво би ви казало вашето бъдещо аз? Какво би ви успокоило или какво трябва да знаете в момента? Това, което излиза, започва да излиза. Сега ще си извадим още малко карти, за да е по-подробно това, което трябва да знаете. Така, може да сте от типа хора, които когато нещо се случи малко по-извън плановете ви, малко по-необичайно, когато нещо се случи така леко непредвидено в живота ви, по някакъв начин това може да ви стряска, може да ви плаши, може да ви вади от равновесие понякога, дори бих казала. Това, което вашето бъдещо аз иска да ви каже, че няма нищо страшно. Нека това не ви панира. Не винаги всичко ще зависи от вас самите по някакъв начин, но за сметка на това пък ще се случи по най-правилния за вас начин. Да спрете също така. Вашето бъдещо аз иска да ви каже да спрете да се люлеете от едната в другата крайност. Може би в момента сте пред някакъв избор, трябва да вземете някакво решение, може и да отлагате това решение или се чудите какво точно да направите. Тоест в момента вероятно жонглирате твърде много между, може да са емоции, решения, страхове, очаквания, всичко това, което по някакъв начин в момента ви притеснява. Просто да се отпуснете, защото бъдещето е това, което ще е по-хубаво от настоящия момент. Не е нужно всичко да бъде решавано сега и бих казала, че дори да има някакъв хаос, той няма да е постоянен. Много скоро ще излезете от това състояние, ще започнете да се чувствате много по-уверени, много по-добре. Така че тук има един много важен момент, че така, това, което ви очаква, бих казала, че ще излезете от драмата. От някаква драма, в която сте заседнали в момента, може да не виждате дадено решение, но това е по-скоро, защото стреса, напрежението, всичко това в момента като че ли ви се отразява страшно много и това е причината да не може да видите реално нещата такива каквито са. Бавно, но сигурно ще излезете от това положение и ще го направите с малки стъпки, с малки крачки. Не се отказвайте, защото няма да е мигновен резултата. Но пътя ви е нещо, което ще, така бих казала, че по пътя ще имате много неща, на които да се радвате. Въобще всичко това ще бъде едно приключение, ще бъде сигурен, ще бъде стабилен, с решения, които няма да са взети просто импулсивно и за които в последствие да съжалявате, бих казала. Ще бъдат обмислени. Тепърва ви чакат едни моменти, които, така бих казала, че доста ще ви радват, ще топлят сърцето ви, ще ви правят наистина да се чувствате стабилни и ще ви дават много вдъхновение. Ще имате избори, които ще правите предимно с сърцето си, емоционално ще се чувствате добре. Не затваряйте сърцето си дори да сте преминали през някакви трудности. Защото бъдещето ви аз също така иска да ви каже да не ставате студени, да не ставате, да речем, затворени или дори ако щете така прекалено студени или цинични дори от това, че нещо може да ви се е случило. Загърбете го, оставете го назад във времето и просто тези разочарования, които са били, на тях назад някъде им е мястото. Те нямат никакво място във вашето бъдеще. Така че чувствителността е тази, която бих казала, че ви отличава. Това, че може да усещате, това, че всичко минава през сърцето ви, това е нещо, което винаги ще ви прави различни от другите. Така че не дейте да затваряте тази част заради това, че нещо може да се е случило. В живота ви, пак казвам, минавате по път, който ще е на учене, на духовност, на терапия, дори ако щете на малка доза дисциплина, но ще излезете от трудно положение
положение, в което сте в момента и ще успеете да си балансирате всичките онези емоции, страхове дори, с които може да жонглирате, да разпилявате енергията си на много място. Така че тук посланието наистина е, че ще намерите своя път, своята истина и своята система, дори ако щете, от истини и вярвания, които ще ви накарат да живеете много по-хармонично и някак си няма да сте толкова като че ли напрегнати в настоящия момент, както излиза, че може в момента да има нещо такова. Ще се стабилизирате. И тези лоши мисли, които излизат, те наистина... Когато нещо можете да промените, променете го, но когато не можете, не се депресирайте, не се стресирайте и не мислете, че това е края. Тоест, нещо ще се завърти, нещо ще се случи и ще ви извади от тази ситуация. Във вас има едно, така бих казала, вътрешно дете и това дете ви моли по някакъв начин да му дадете надежда, да му обърнете внимание, да не го затваряте. По никакъв начин не го затваряйте, защото има, бих казала, тук едно усещане за това, че наистина, както може да бъдете и сериозни в някакъв момент от живота си, така обаче и може да се радвате като деца на нещо хубаво или да реагирате на нещо хубаво, точно като малките деца. Много искрено, много чисто. Продължете да правите това. Определено. Не убивайте някаква надежда в себе си заради нещо, което временно се е случило. Има нещо много красиво, което като че ли вие самите все още не сте видели във вас. Във вас самите. Мечта, която по някакъв начин потискате или някаква, ако щете, дори нова версия на самите вас, която чака да бъде открита. Така че, пак казвам, тази тревожност, страх от бъдещето, ако имате, какво ще се случи, как ще се случи, това лека по лека, всичките ви съмнения, самоконтрол, вина, всеки в някакъв различен момент, всичкото това ще се успокои. Трябва да знаете, че ще се успокои. Това е най-важното послание, което трябва да знаете. И все едно бъдещето ви аз в момента иска да ви успокои, че през каквото и да преминавате, то те първа ви чакат много хубави моменти, които, пак казвам, това ще са моменти, които ще са на радост, на топлина. Всеки може в настоящия момент, сега в който гледаме, да си го пренесе към това, на което най-много го тревожи. Ако някой има любовен проблем, то той ще се разреши, чака ви нещо много хубаво. Ако е в работен план, нещата ще се случат изключително, бих казала, по начин, по който въобще не ви минава в момента като някаква опция през главата, но то ще се случи. В правилния момент, по правилния начин, това, което е за вас, това, което трябва да дойде към вас, то ще дойде. Това, което сте преживели, то в никакъв случай не ви е унищожило. Макар да имате някакво такова усещане, напротив, ще усетите, че то всъщност ви е научило на нещо, което ще ви направи по-устойчиви във времето. Така че, и колелото на съдбата говори, че животът ти ще се обърне, че циклите се сменят, но в крайна сметка нищо никога не е загубено и нищо не остава такова, каквото е завинаги. Ако нещо е било лошо, то сега идва момента за нещо много по-хубаво и то, че с един доста съдбовен завой, който ви чака. И бих казала, че вие ще си останете в движение. Постоянно нещо ще се случва, няма да зациклите в този страх. То е нещо временно. Ще преминете през това и трябва да сте абсолютно наясно и да не се плашите от това. Така че не позволявайте на тревожността, бих казала, да управлява живота ви в настоящия момент. Силата е в спокойствието ви. Когато сте спокойни, вие взимате правилните решения. Не взимайте импулсивни решения или когато сте ядосани. Изчакайте, дето има една приказка, пребройте до 10, ако трябва до 110, след това. Или преспете и на другия ден пак си премислете нещата, когато сте спокойни. Тогава най-хубавите, най-правилните и най-точните решения ще ги взимате в спокойно състояние. Тогава, когато сърцето ви се чувства добре, тогава всъщност тези решения ще ви дадат едно усещане за това, че вие сте живи, за това, че може да се доверите на самите себе си, на хората около вас, ще се чувствате много по-добре и най-важното е, че финалната история, която предстои, ще е нещо наистина много удовлетворяващо и много хубаво за вас. Това като енергия в момента също, което излиза, е, че ви чака стабилност, чака ви след някаква промяна и сътресение, което за някой от вас ще е по по-плавен начин, но за други от вас ще се случи доста... бих казала, наистина изведнъж нещо ще се срине. И колкото и да е стресиращо за вас, ще преминете и след това ще установите, че от позицията на времето вече ще си кажете, да, това беше правилното, което трябваше да се случи. Особено за дамите тук бих казала, че ви чака едно много хубаво така
много хубав период, някакво начало на период, в който вие самите ще сте си самодостатъчни, ще се чувствате много уверени, ще знаете наистина какво искате и каква е посоката, в която сте тръгнали и как да постигате това, което искате, и ще бъдете много, много удовлетворени от себе си. Просто в какъвто и план ще дойде един момент да погледнете откъдето и да погледнете нещата, ще си кажете да, така трябваше да се случи, точно по този начин, защото това ме доведе до спокойствието, сигурността и увереността, която имам в момента. Това е, което излезе. Искрено ви го пожелавам и се надявам да се чувствате добре. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро!